По Черноморието ще бъде също горещо, но все пак ще бриз и максималните температури там ще са малко по-ниски, 30-32 градуса. Температурата на морската вода по крайбрежието е 24-26 градуса. През следващите дни ще бъде предимно слънчево, но след обяд ще се развива и купеста облачност, и са изолирани краткотрайни валежи. Вятърът ще е слаб, в западната половина от страната ще стихва, а в източната ще бъде слаб до умерен. Във вторник в Дунавската равнина предимно северо-западен, от сряда нататък най-често от изток-юго-исток. Температурите ще се повишат още малко и от вторник в обедните часове в низините ще бъде много горещо. Максималните в повечето места ще са 35 градуса, на отделни места и до 40. През почивните дни на страната ще премине добре изразен студен фронт, ще има и сняг часове, но и развитие на мощна купестодъчност и на места ще има краткотрайни самотевични бури, възможни са и градушки. На отделни места явленията ще са интензивни. Вятърът ще се усили от началото от запад, в последствие от северо-исток и с него ще прониква сравнително общо за двата дни. Температури ще се понижат с около 10. Чухте прогнозата от Националния институт по метеорология. С информация за слушаме Радослав Кръстев от Националния център за безопасност.